Кои са основните фактори, които ще ви помогнат да отслабнете на крака? Тези фактори се делят на три основни. Първите са да спрете да складирате мазнините в тази зона. Вторите фактори са такива, които да позволите за предвижването на мазнините от зоната на краката. И трети са да предизвикате използването на мазнините от зоната на краката. Какво се състоят елементите на тези фактори? Първият, който е с да спрете да складирате, това са два процеса. Първият процес е да не отделяте излишно инсулин, защото когато има инсулинов пик, тялото влиза в режим на складиране. Второто е да не приемате повече от необходимото за тялото ви като енергия калории, защото излишъкът бива складиран. Вторият фактор, който обясняваме, е свързан с предразполагане за използването на мазнините от тази зона. Три са елементите. Първият елемент е добър лимфен дренаж, тъй като лимфата придвижва мазнините. Второто е така нареченото фасциално освобождаване, за да може тъканите по-лесно да се извършват тези обменни процеси, съответно и лимфата да се придвижва. Трябва да направите така нареченото фасциално освобождаване. И третото е когато имате едно състояние, което се нарича естрогенова доминантност, трябва да се неутрализират естрогените, тъй като те пречат за използването на мазнините от тази зона. Третото, което казахме да може да стартирате използването на мазнините, това е да използвате нискоинтензивни, но с по-голяма продължителност усилие. Какво означава това? Че усилие от типа на ходене с определена скорост, което да е минимум 1 час. По този начин всъщност ще може да използвате мазнините от тази зона. Така че всъщност, използвайки трите фактора, съобразявайки се с елементите на трите фактора, вие може да постигнете това, което искате, всъщност отслабване на краката.